Здравейте хора, аз съм Пламен, днес сме отново в Chicken Gun и ще играем на състезание. Абонирайте се за канала и като съберем 3000 абонати ще играя Goat Simulator. Така че, абонирайте се за канала и оставете по един лайк, за да спечеля на състезанието. Така, почваме след... Сега! Две... Газ! Давай! Ще ги бия, трябва да ги бия. В кое това ниво бе, предишните ми бяха по-лесни. Мали, на 5-то място съм. Давай. Така. Айде, вече съм... Добре, че съм четвърти. Мали, колко много газ. Ама тук на големите завои трябва да не давам газ. Трябва да карам внимателно. Мали, нямаме... няма да ти дам да ме задминеш. Така ми е добре. Давай. О! Трети съм! Финална обиколка! Рабе! Не бе! Ще ме задминат, бе! Не! Бързо, че ще ме задминат. Така, да. Не! Трети съм! Отново съм четвърти. Давай! Втори! Да завършам втори! Първи! Айде първи, бе, бра! Айде! Четвърти ли бях? Я. 87 стотинки имам. Какво мога да си купя? Сега си купя нещо готино. Така. Какво си взема? Не. Такова ми трябва. И чакай да се сменя. Героят. Ще бъда ето такъв. Нормален. Да си направя. По-добре да си направя скина като в миналото видео. Вид. Сега. Чилата. Така. Готово. Сега на сървъри ще играеме. Така. Айде, давай, зареждай. Чакай, бе. Не! Би го! Убих го! Така, това го убих. What? Това не е честно. Къде сте? Ето ви, видях ви! Не! Кой битка, бе? Цели, бе. Какъв е този самолет, бе, брат? Той има най-силното оръжие. Как ги лаги! Не, това не е скин. Бързо, бягай. Някой е прибивал сирената. Бие. Дай, стрей, в главата. Не! Ако имах базука, ще да я пръсна главата. Умря! Така. Хеликоптер! Дай го огромен. Да си ги там. Лъга. Какво? Летяща туалетна.
То. Късти, бе. Късти, бе. What? Защо си толкова малък, бе? Това не е честно. Ха-ха. Мали. Ха-ха-ха. Какво се стана, бе? Али. Базуката е най-силната в това видео. Та игра. Само това ще му взема прасето. Не, кой ме уби? Оставете ми прасенцето. Къде ми е прасенцето? Да го яхна. Ха-ха-ха. Няма да се получи, ей. Кой го прави това, бе? Кой го прави това? Изобщо. Ти ли снайпериста? Ало, снайперистите. Няма и се получи на тия. След малко, като си взема една помпа, ще види. Ясно. То какво може да прави нищо. Така. Стига де. Мотор, взимам го. Къщи, бе. Не, бързо. Не! Да, бе, брат! Защо? Сега го намеря, ще му щупа главичката. Сега другия път ще видиш какво ще се случи. Ти ли си, бе? Браво. Няма да биеш и мен, бе. Току-що ми спаси живота от това. Да, бе, спаси ми го е друг път. Чакай, къде? Вземам си това. Трябва да си взема това. Това ми е най-важно. Къде си? Не! Давай. Не! Това ми беше моят мотор. Това мотор вече се взриви. Той ми беше много хубав. Но нищо де, и аз имам такъв. Сега ще си го призова. Имам и такъв въобще. Мотор. Имам, ама бял. Хъги-лъги, бай! Освен ако не се съмня. Не! Така. Мале, нямам живот. Кой е това, бе? Защо не го взех, бе? Chicken Man. Айде, бе! Аре, бе, къде сте, бе? Пак ли това, бе? То снайперист. Браво, ти ми спаси живота. И аз на тебе ти го спаси. Това не е честно! И аз мога така. Той взел първата тайна! Гого 28К я беше снимал. Това е първата тайна на Гого 28К. Аре, стига де. Това беше тайната на Гого 28К. Той я е заснел. Тук съм, за да отмъстя на хората, които ме убиха, като на мен. Ето е тайната. Вземам я със себе си. Обърни се. Аре, бе, защо не може да се обърне това, бе? Картон клетка, бе, защо? Така. Това картон клетка. Ето е тайната. Здрасти. Чакай, бе. Картон Кет пак ли е прозован? Той преди малко беше призован. Мале, тия мобове.
Отиваме на покрива. Качвам се. На покрива съм. Ето. Абе, що си същия като мен, бе? Тук що разбрах, че имам войник. Айде. Бий го, бий го, бий го, бий го, бий. Бе, не го ли убих, бе? А така, ко стана, бе? О, не, чух нещо заскача. Го двойникът ми, бе, брат! Тук, пък кога се е освободил, бе? Рекордец. Казвам, че това, бе. С пръв път чувам такава дума. Рекордец. Убихме се заедно! Да, бе! Хора, до тук мисля да приключвам с този епизод. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. И до следващия път. Бай-бай!